Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Възстановява се вакцинацията в страната, след като Европейската агенция за лекарствата излезе със становище, че AstraZeneca е безопасна и ефективна. И Българската агенция по лекарствата е анализирала партида на въпросната вакцина. Възстановява се работата и на електронния регистър в Пирогов. 4 пункта за имунизации ще приемат желаящите от 10 часа днес. Ще се приемат всички, които имат онлайн записани часове от 12 до 19 март. За да бъдат вакцинирани всички, пунктовете на Пирогов ще работят и през почивните дни. Също от 10 часа се възстановява работата в вакцинационния център в болница Света Анна. Осигурени са два екипа. Единият ще обслужва гражданите, които са си записали ред за днес. Вторият екип ще обслужва гражданите, записали се за предишни дати, но пропуснали реда си поради временното спиране на вакцинирането. И Александровска болница подновява имунизациите с ваксината на AstraZeneca в фургона пред бариерата на болницата. Работното време е от 8 часа и 30 минути. Ще бъдат вакцинирани гражданите, регистрирани в електронния регистър, определени за днес, както и граждани, пропуснали имунизацията заради спирането на ваксината. 4008 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителни са 22 на 100 от направените 17973 теста. 8082 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 670 се нуждаят от интензивни грижи. Починали са 102 души, а излекуваните са 1584. Най-много са новозаразените отново в София, над 1100. Следват областите Бургас с над 320 и Пловдив с 312 нови случая. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 356 052, като новите за денонощие са 5350. Италия, Латвия, Литва и Кипър също възобновяват от днес вакцинацията с AstraZeneca. Италианското правителство обяви, че остава приоритет поставането на колкото е възможно повече ваксини за възможно най-кратко време. Шведските здравни власти обявиха, че са им необходими няколко дни, за да обсъдят дали да възстановят имунизацията с ваксината на Оксфорд. Британският премьер Борис Джонсън ще се вакцинира днес с AstraZeneca. Той призова сънародниците си да не се отказват от имунизацията с тази ваксина. През месец април Великобритания ще получи по-малко дози от въпросната ваксина в сравнение с март, но според Джонсън страната ще постигне имунизационния си план. И отново у нас при акция на полицията няколко лица са задържани по подозрение за шпионаж в полза на Русия. Според източници на Българската национална телевизия, агенти на ДАНС са провели секретна операция. Обискирани са няколко адреса в южните квартали на София и в кварталите в посока Перник. От прокуратурата и МВР не потвърждават, но и не отрекоха информацията на По света и у нас. В Австралия застрашен вид пойна птица вече забравя песента си. Тъжната констатация на орнитолози и според тях това означава, че птицата скоро ще изчезне. Тя от семейство медояди, предполага се, че в света има около 300 екземпляра. По време на проучването било установено, че младите мъжки птици вече не изнасят пищни изпълнения по време на размножителния период. Оказало се, че опростените песни въобще не привличат женските. Към някои ограничения по пътищата у нас. На автомагистрала Хемус движението при 411 км пътен възел Слънчево се осъществява с повишено внимание поради рязане на храсти. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. И пак на Хемус движението от 407 до 425 км в посока София се осъществява с повишено внимание поради почистване на района. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Павлета Тързийска. Павлета, все още сняг по високите части, сняг, т.е. дъжд в Южна България. А какво да очакваме в останалите така области на страната, като София, например? Постепенно облачността над страната от запад много бързо, още преди обяд, ще започне да се разкъсва и да намалява. И валежите спират, но утре отново, както спомена и ти, и сняг, и дъжд на много места в страната. Ще има и по-значителни валежи. Но кога? Вижте сега в прогнозата.